Здравейте на всички и добре дошли в следващия епизод на Майнкрафт. Този път съм с слушалки. Нали? Нали бе, виждали са? Да, вижда са, май, ако вие го видяхте горе. Как ще играем на определения ми свят, дето умрях? Май... Не, добре, не съм умрял. И докато не снимах си направих едно айрон голямче. Какво правиш, печага? Който май се е заклещил някак. Аре бе, слушал съм там тая розичка 20 дена вече там седи и вяхне. Вече съм си направил нов чест и това ще го щепя. Да не е с брада, че ще ми взимат брадата. Ето сега ще с брадва. И аз колко неща съм сложил бе. Чакай, че да, верно, вътре имаш яйта ми, които забравих да обера. Така. Слагаме това и целият каблстоун. Кирката няма си я махаме, защото ще продължим да копаем в най-малката ми мина. Да, тук имаше едно от зомби. И можем да си направим въдица. Аучи, чакайте малко. Извинете, че много време вече не снимах на Майнкрафт и на разни такива. Ще се опитам да си направя по-дълъг клип този път. Нали, ако стане гледай, не взех торч. Се опитам да въведа Gmail-а ми, за да правя по-дълги клиповете. Тук сега се чуя, че тук няма вълна, а тук има. Да. Сега ще дянам там и да... Не бе... аз съм имал въдица. Странно. Не помня да съм я правил. О, как ми се чува гадно. Да се чува така. Не тук. Чакайте. И тук не... Тук би трябва да има нещо, което... Чакайте, аз какво търсих бе? Да, торчове. Ето има 14 торча, които не знам какво ще да правя. Така, само да видя едно нещо. Опа, бъркахме настройката. И да... бе. Не, това не го пипаме. Така, имаме няколко чумани, които сме направили, но другите няколко. От какво буми се наши буни... Какво е? Така, следващия чимът е Smelt Iron Ingot. 8.2.2016. Стига бе! Аз как ще съм ги изпълня като... Аз как да ги изпълня като срока ме свършил? Нали срока за правени ме изтекал? Аз... Да не съм тъп. Туп. Айрон! Yes! Имаме си айрон. Чуя се как да направя айрон генератор или диамант генератор. И хит. Само да ни падна в мина. Че това вече... Тук да го закопая или не? Защото в момента малко ме мързи да го закопая. Не го копая, защото ауч. Дори не знам защо казах ауч. Тук бъгна ли са? Да, бъгна са. Тук го прецаках яката. Омага. Супер. И кирката ми се върши. Чайте си направя нова.
Знаете ли, ако спра клипа и ще го пусна като се кача горе. И така, върнахме се. Който ще се... догоре бъгна ми. Май или аз наклоних? Така, отиваме да трепем изроди. Първо да си оставим някои работи в честа. Няма да си вземем милка, защото аз по-скоро искам стрели. Добре, покажем, че нямам. Как бе? Ето ви покажем, че нямам. То тук е по-голямо, разбира се. Овчам да трепя нещо, за да не се успокои. Елате ми, чакайте. Паднах. Чакайте само за една секунда. Аз пуснал ли съм с чудовищата, бе? Да, бе, пуснал съм си, що не идват. Елате ми! Аре, бе, елате. Да, тук е гръмна един крипър. Пене вече знам от какво се страхува Слендърмана. Слендърмена или Ендърман се казва. Помощ! На баба четвърки оден съм тъп. Отивам правя ранголема да ма паси. Як. Има ли някой още? Доброволец съм. Сам паден дойде пак, че пак ще ме прецакая пак. Умри. Така. Така. Умря селянин. Не знам как. Така. Кой ти бе? Че опасих. Така. Има ли някой още? Приемам всичко. Там има скелет. После ще одя там. Май това е нещо. Крипър. На баба четвърка няма се вържа. Отивам утре да трепя. Помощ! Не бе! Как бе? На баба ти струва. Не гръмвай! Сега гръмвай. Той съм убиец. Ауч! Ще умра. Край. Помнете ма! Не ма ви. Не. Така. Ще обера дърта утре, ако до утре го има. Добре, така. И... Лягам. За демидж. Искам демидж. Как викам, искам демидж. Но се извинявам, че минали доста време не съм снимал, сега сигурно се отровя. Знаех си. Те да останали да си оставя кофа за буклук. Най-накрая пак оставям нещо в кофата. Колко време продължава? Стига бе. Добре. Изнервам се. Добре. Оня скелет там, дед беше на планината. Добре. Мислех, че си ми взимам повече бучета. Така. Тук пак е гръмнал крипър. Добре. Мила фермичке. Си не си пострадала яката. Ще трябва да се посея онова цветло, само да оцелее, защото ще ми бъде за реколта. Добре. Дърта не ми е много важен.
Добре, има ли някой изор, от който да ми влезе в фермичката? Там виждам един кон и едно зомби, което смятам да изтрепя. Скоро. Уа! Сменя си цвета! What? Как? Въобще? Това е джеб. Ауче! Не ма би! Проклетник! Умри! Къде си ти? Къде ма фърли? Добре. Умря точно до мен и овцата джеб всъщност е моят експеримент и проработи. Дали сте ми на това? Ка? А вълната сте смея лицата? Защо? Иска да се сменя цвета. Добре, не е ударил портала, тъйч. Все пак видяхме какво става, когато напиша чеп. Просто трябва да изчакам леко. Имам нещо за хапване, 2 пилечки, такива ястия ще си взема. То не трябва само едно да е. Така, оставяме това. Това тук и дърта също тук. Аре бе, така. Това ще е всичко от мен, надявам се да ви е харесало. Всъщност още малко ще проработя. Какво правиш, печага? Той е кривоглед. Тън. Съм Хелан Бу. Не ме бутай, букук. Ако се направя скина за малко ще да го ударя. Май пак овца джеб. Или е обикновена овца този път? Обикновена. Не. Лоша. Аз не съм на креатив, че да летя. Това ще е всичко от мен, надявам се да ви е харесало. Дайте, абонирайте се, първо се абонирайте. Дайте положителен възглед, напишете долу едно коментарче. Дайте палец нагоре, без палец надолу, без лоши чувства и чао!